Тирът, натоварен с тонове хранителни продукти за магазин Кауфланд, е паднал в 40-метрова пропаст до стената на язовир Бебреш. Спрял се в бетоновата стена на преливника. Катастрофата стана снощи към 3:30 след полунощ. Камионът е пътувал от София в посока Ботевград. Заради заспиване или по друга причина шофьорът е изпуснал завоя и е полетял в пропаста. Като по чудо шофьорът е останал жив. Той не е могъл да намери телефоните си, за да се обади за помощ. Повече от час се е мъчил да излезе от кабината и тръгнал да търси помощ. Аз съм сутринта дошъл, съм охрана тук. Колегата в 3 часа вика, нещо вика, падна, вика, се едно бомба. Излезох, гледах, нищо не видях. 5 без 15 каза, се вика на портала, вика, гледам един, вика целия в кръв. Това той шофьора на тира и поизмил го по такова и го закачил и го закрава в болница. И от сутринта тук лудница. Шофьорът Младен Вълчев е настанен в хирургичното отделение на Ботевградската болница. Късмет имам, че съм жив и здрав. Кажете ми какво точно стана. Нищо хубаво. Факт, камиона в дерето. Нищо хубаво. А казаха ми, че вие няколко часа сте се опитвали да излезете от кабината. От кабината по-малко. Въпросът беше да излеза на... Там да намеря помощ на човек. Не това е хубаво. А имате ли спомен от събитието? Помните ли? Не многото. Всичко става набързо, като на кир. От сутринта камионът, натоварен с тонове хранителни продукти, е буквално окупиран от тълпи роми. Почти цялата полиция на Ботевград е ангажирана да пази стоката. От сутринта започнаха усилията камионът да бъде изтеглен, но първите опити бяха неуспешни заради скъсани въжета. Повече от месец движението на всички тирове от София в посока Варна е свалено от автомагистралата и се осъществява по стария път. Движението по него е затруднено, тъй като той не е проектиран за такъв тежък трафик, а въпреки ремонтите, дупки по асфалта се появяват постоянно. Какво да коментира? То си на лице. Трябва ли да е така според вас? Те го правят за хубаво. Някой път е за друго. Нищо не мога да кажа. А казаха, че е счупен крак или не? Те докторите им правиха снимки тук. На глава, на ребра, на крак. Ще кажат после какво. Това е. Добре, че съм жив. Другото съм прави. А ето каква бе картината днес около 17 часа.